Здравейте, вие сте с отговорът на специалиста по Code Health TV. Днес мой гост е доктор Ирина Шаркова, дерматолог. Тя е в студиото ни. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Благодаря за поканата. Много за мен удоволствие да бъда ваш гост. За мен също е удоволствие да сте тук, защото ще си говорим следващите минути за много важни теми, свързани с нашата кожа, особено през зимния, през летния, всъщност през всички сезони това е важно. Кажете първо за себе си малко, защо открихте и кога, че дерматологията е вашата специалност? Късно, може би, вече към края на образованието. В началото исках да бъда с нещо свързано с вътрешните болести, тъй като те много ми бяха интересни. Дерматологията след 6-ти курс, може би, така се насочи към нея, но слабост ми беше кардиология и все още. Но дерматологията е една наука, която обхваща доста голяма част от патологията на вътрешните болести. Ние можем да диагностицираме вътрешно заболяване само по кожните прояви. Така че дерматологията е една много сложна и динамична специалност, затова всъщност я избрах като моя основна специалност в живота, с която да помагам на моите пациенти. Вероятно това пък ви е накарало да вярвате, то си е и така, че вътрешните болести, външните изражения, всичко в организма ни е свързано. Много често се казва това. Да, т.е. има дори такава глава в дерматологията, която всъщност ние изучаваме как симптомите, които се проявяват по кожата, отговарят на някакво вътрешно заболяване. Общо взето ние помагаме по този начин на нашите пациенти. Грижите за красивата кожа, за здравата кожа са познати още от древността. Със сигурност голяма част от нас ги прилагат, друга част не знаят за тях. Днес обаче всичко придобива нови измерения, защото има и нови рискови фактори. Кажете ни, има ли нещо, което остава непроменена величина, непроменлива величина, нещо, което със сигурност е константа и трябва да полагаме като грижи за своята кожа? Старението, първо искам да го обобща, то е два вида старение. Най-общо това е физиологичното старение или хронологичното старение и старението, което е провокирано от външни фактори. Хронологичното старение, то е свързано освен с остаряване на кожата и с остаряване на вътрешните органи, така че при него ние не можем да му повлияем и не можем да го забавим толкова, колкото старението, което е провокирано от външните фактори. Затова една величина, която тя се променя без почти трудно можем да я контролираме, но това е загубата на колагена в нашата кожа. Ние можем да противодействаме на външните фактори, да забавим това разлагане на колагена в кожата и на еластовините фибри. Затова всъщност и нашата практика е много насочена към запазване и повишаване на нивото на колаген, което ние така или иначе започваме да губим още след 20 годишна възраст. И вече в зависимост от това на какви рискови фактори ние сме подложени, какви са нашите вредни навици, това загубата на колаген се променя в различна степен при различни пациенти. Защото казваме, че хората на една и съща възраст изглеждат много различно. Някои са по-младолики, някои не. Обаче винаги си казваме, това е ген. Ген ли е наистина? Или тези рискови фактори, за които говорите, са по-важни? Гена също е много важен. Това отговаря на хронологичното старение, което ние не можем много да повлияем. Но рисковите фактори, те може човек да се опитва да ги контролира, да внимава как живее, как се храни, колко време спи. Много е важно, знаете, да имаме един пълноценен здравословен сън, като препоръчваме нашите пациенти да могат да се лягат възможно най-рано, защото когато се легнете ви в 9 часа вечерта, 21, и спите примерно до 6-8 часа, тогава вие повишавате автоматично, натурално синтезата на растежния хормон, който какво прави, той ни подмладява. Не е необходимо ни да си го слагаме изкуствено и да се предизвикваме други заболявания. Едно ранно заспиване пълноценно 8 часа до 5-6 сутринта ще ни повиши и синтеза на колаген в кожата. Но ние не разчитаме само на това, тъй като не можем да контролираме пациентите си вкъщи или въобще какво правят, когато излязат от кабинета. Затова вече благодарение на големите фирми в естетиката, които правят клинични проучвания и доказват всъщност чрез тях кое работи, за да можем ние в нашия кабинет контролирано да стимулираме синтез на колаген, без да разчитам, че вие ще се легнете в 9:30 тая вечер, ще спите до 7:30 и да съм спокойна. Нали, моите пациенти, когато дойдат, ние носим една отговорност за тях и разчитаме, че те изпълняват нашите препоръки вкъщи, но най-вече се уповаваме на научно доказани, клинично доказани продукти, които действат. Като, например, един такъв продукт е Radies. За млади хора в активна възраст лягането в 9-9:30 е горе-долу
граничещо с невъзможно, вероятно. Възможно, има такива, да. Така, доктор Шаркова, кажете ни за Ради ЕС в такъв случай. Това е начин да възстановим загубения колаген, да си възстановим нещо, което вече ни е загубено, или по-скоро да е вид превенция от тук нататък, ако продължаваме да се подлагаме на рискови фактори. И двете. А винаги в нашата практика, специално аз избирам продукти, които са одобрени и са дългогодишно на пазара, защото това означава, че вече при тях има множество клинични изпитания, които доказват, че на първо място те са безопасни за нашите пациенти, на второ място ефективни. Винаги в медицината първото правило е да не вредим на пациентите си. Ради с един такъв продукт, който бих казала, че има ефект двоен. Първо, той възстановява загубата на колагена, който чрез стимулация на фибробластите, и второ, има едни дългосрочни моменти, в които той намалява последващо разграждане, защото е доказано пак, медицината е доказателство на наука, че когато ние възстановим обемите общо на лицето, то започва да старее по-бавно. Ние правим един, нали, сега много модерно, хакваме всъщност нашите процеси на старение, на разграждане, които дори една костна резорпция може да се забави, ако ние поддържаме качествените обеми, които са нормални или дори за по-ранна възраст.